Здравейте, приятели! И в днешния клип ще ви покажа как да свирите Fragile на групата Sting. Започваме с демонстрация. Започваме с първата част. Цялата песен може да бъде разбита на 4 части. Това не е всъщност и куплет. Така че започваме само с първата част. Първо, демонстрация на първа част. Нека да видим какво се случва. През цялата песен в дясната ръка палец свири на 4-та струна, а показалеца свири на 2-та. Цялата песен се ръководи от тези две движения на палеца и показалеца. Да видим сега в лявата ръка. Започваме с безименен пръст на 12-то прякче, 2-та струна, среден пръст на 12-то прякче, 4-та струна. Това ни е първи интервал. За втория интервал плъзгаме двата пръста до 10-то прякче. Като подплъзгаме нямам предвид, че има слайд или глисандо. Нямаме това. А по-скоро те са върху струните и просто се плъзгат. Така че получаваме 10-то прякче на 4-та струна и 10-то прякче на 2-та струна. Двете заедно звучат така. Добавяме третия интервал. 8-то прякче на 2-та струна с показалеца. 9-то прякче на 4-та струна с средния пръст. Този интервал го свирим 2 пъти. И до сега получихме това. Накрая свирим отново първия интервал 2 пъти. 12-то прякче на 4-та струна, 12-то прякче на 2-та. И цялата фраза звучи по този начин. Минаваме на втората част. Първо, демонстрация. Да видим какво става тук. Започваме от 8 прякче на 2-та струна с показалеца, а 9-то прякче на 4-та струна с средния. После плъзгаме в ето тази пръстовка. Безименния пръст стои на 7 прякче 2-та струна, а средния на 7 прякче 4-та. Двете заедно звучат така. След това отиваме на 5-то прякче 2-та струна безименен, 5-то прякче 4-та струна среден. Отново един съвет, просто плъзгате пръстите малко над прякчетата, без да натискате, и пръстовката си заспива. До сега получихме това. Този интервал отново го повтаряме 2 пъти. И става това. И последният интервал от втората част е като първия 8 прякче на 2-та струна, 9-то прякче на 4-та. 2 пъти. И цялото става това. Сега да видим да комбинираме първата и втората част. Трябва да получим ето това. Добре, минаваме и към третата част. Третата част звучи по този начин. Отново започваме с тази пръстовка. 8 прякче на 2-та струна, 9-то прякче на 4-та струна с средния пръст. Двете заедно звучат така. После поставяме средния пръст на 7-то прякче 4-та струна, а безименния на 7-то прякче 2-та струна. Двете заедно звучат така. Отново имаме едно леко плъзгане.
безименния пръст отива на пето пракче втора струна, а средния на пето пракче четвърта. И двете звучат така. Този интервал се повтаря два пъти. Значи става това. И последният интервал, четвърто пракче на четвърта струна, четвърто пракче на втора струна. Значи имаме само плъзгания тук. Започваме от тук, тук и тук. Два пъти свирим този интервал. И става това. Да видим сега първа плюс втора плюс трета част. И да видим четвъртата част. Тя е най-проста. Имаме само 3 интервала. Започваме с седмо пракче на втора безименния, седмо пракче на четвърта, средния. След това 8 пракче на втора струна с показалеца, 9 пракче на четвърта струна с средния. И става това. И последният интервал, пето пракче на втора струна безименния и пето пракче на четвърта струна с средния. И звучи по този начин. Да чуем сега от начало до края. 4-те фрази заедно.